Javor, ako znaš kakav klip je napravil. Gore se spuskao od Vinice. Sa snowboardove, sa kamerata. Taka pista nema čovjek. Който строя Витошко лалет и знаеш каква скорост набра надолу и голям кеп. Чудове големи. Ами много добре е станало. Той ми вика там някакви продукции да го включва, не знам с кой викам бе. Прави си. А той е кафе явал, той е да. А? Кафе явал, той е. Той вика, че в събота неделя мога да се намери. Е тука и на през седмицата е изчезвана. Не го знам какво прави, ние не снимал, че не са бяхме виждали от нея време. Той ми каза, че има много работа и аз викам какво го занимава. На улицата, като има цивки, си ги триш в ръцете и не ти иска дел на пръста. Не, че много лесно го шляпнеш, така му чупиш гръбнак. Той се пола е безгръбначен. Не мога да таковам, да се сдържам, да приказвам културни работи, това е много. Те... Хората ми гледат простотици с смертни. Ба, не знам. Защото аз прикам, когато ти дой на ума. Е така. Сега мога прикам за сране, за виша математика. За... Примерно, много се радвам на някои цитати, такива мисли, някакви изтрещели. Един дед вика, английски учени казаха, след 10 години ще станем там 60 000. И накрая коментар. И за къв уй са ни, за къв курса ни 60 000 английски учени? Абсолютно идиоти. После като хапна мос, раздържа пак надолу. Той аз трябва да ям нещо, че се разкреперям. Да лягам на колкото. Не, ако искаш да отидем да едем, не? Не, аз малко ще посвира, докъде е видяло. Не, е чао за сега. Чао. Ти що си без седалка? Що? Ай. Реално може да свири с тези трите пръста.